И здравейте YouTube, тук съм аз, Радослав Илиев. И днес ще играем в един PvP сервер, не ме гледайте, че лета. С хак съм, с фрикам, тук са и щак-щак. Иначе ето ме тук къде съм. Добре. Това е той, мъж е, не е момичи, все още. Да, няма и да стане. Просто играя с женски скин, защото мъжки ми скин е баннат. Не знам защо. Админът може да го прави. Моля. Май е глупав. Гледа то клип. Нали. Админчок. Покажи двата дракона с фри кама. Ама аз сходих, нали сега оттам почнах клипа. Ами, така, значи това е сървъра, който е як. И, нали, намерихме го, пробихме се и... Я умира, я умира. Бах ти уръфляка. Уръфляка, ако гледаш този клип, не те познавам. Аз ли бе? Не ти бе. Случайно, ти ли си... Next our mom нещо. Напиши на хората да кажат хай на YouTube. А другия ми скин, ако някой ме види, се пише Dragon Boy 718. Пълна гейска панда. Але, чек, готина си, сам мой дизайн е сори. Но мани не си го правил ти. А правил съм го от един приятел, на един приятел премиума. Тъй че, моля. Мой си е патерна. Може да си гей. И да кажа нещо. Искаш ли? Знам, че си гей, тъй. Не, така нещо друго. Той е Станислав в нашия клас, работи по сървър. Може да играем в него, да снимаме. Не се знае дали ще го направим, но... Да. Пиша Сартех. Този клип просто е информативен за сървъра, моите да има някой... Ако искате... Да снимам поне 5 лайка на клипа, да се събера да снимам в този сервер. Ай, 6, защото единия ще от мен. Да, като цяло... Коментирайте, ако са бият някакви. Като цяло, ако ще правим в този клип? Сега ти казах, нали, информативен, но е лут ли си или на лута? Да. То много дете хора, научувате се и... Дете не чува, така искаш в тях. Тя се подиграва, бе. Абе, аз говоря за себе си, бе. Бати да си глух и очилата. Не, имам очила. За очилата да, ама че си глух. Да. Гадно е. Глухар. О, майко, някакъв мастера с лък, човек само дам, нали там, де ти изкарваш меча пред тебе, човек и му връщам стрелата. Така, да обясним на хората, кой точно остава. Да. Започваме да обясня. Добре. Като влезете в сървъра, може да вземете 3 безплатни кита. Ама, да. Е, чакай сега, ти казвай. Ето ги, Kit Star, The Galaxy и God. Така, може да вземете един бонус чест. Той се намира точно на спауна. Мен сега 3 часа още от Galaxy. Добре, на мен сигурно помогна. На мен сигурно помогна. Добре, така да се върнем към обяснението. Така. След това имате 3 честа, които са скрити в спауна. И вие трябва да си намерите. 2. Единия само за евент. Не е само за евент. Само за евент. О, 27 минути. От кит старта чек. Скоро почва евент до човек. Да бе. Айде да снимаме на евент. Ме не ми се дъхай. Добре. Не знам, може да не мога. Така, значи, да знаете всеки ден от... Колко беше? От 8.00, а не от 8.00. Не, от 8 и полудна. До 9 ще има евенти, може би някой път ще снимам на евента да ви покажа какво дропват. Не знам дали всеки път ще е еднакво, но... Не, са различни. Добре, не ми се правим от друго. Админа вчера го питах и той каза, драго момиче, нали, не знам защо. Каза, драго момиче, админите са... Урафляци, да. Евентите са различни всеки път. Еме го скина. Виждаш ли моя готина? Момичи с брони си. Да, готин. Ще готин. Момиче е много се разголила. Хе-хе, сега. С брони ли съм? Ето го моя скин. Jay-Z, motherfucker, мема кефи много. Да, само на гърба ти е много. Мема кефи. Не, на гърба ти е шитното човек. Целият си някакъв черен и червен и на гърба ти... Синьо, като синьо Ако.
Така, може да ви кажем къде е единия чест, да издадем ли къде е единия чест. Ба няма да даваш нищо, защото бия, бе. Да си намерят, айде да си намерят поне ония чест, дето е в дървото. Отивам си покажа хоум, това няма може ли моя, може ли моя? Не. Не? Те, фермата ми малко порасти. А, за какво забива тебе ушато, бе? Може ли ти писа до моя, да бъде? Да, ще са типи. И може да коментирате за хоума ми, нали, ви кефи. Аз ако съм, ще му удара един минус. Е, сега. Напишете отдолу в описанието дали кой хоум ви най-харесва, със сигурност ще е неговия, защото аз не мога строя. Добре, телепорт ми са. Теле, ако искам. Ти... Купиш ли? Да, телепортно ли са? Приех ти. Чакай, не, чакай, че написа грешно. Та е го неговия Пикачу Хоум. Не, Пикачу китайски! Да, и аз те направо закачих на него. Ами да, то това е смисъл на те. Добре, ела тука. Но кой ще закачва на китайски къщи? Си добре, вижте тук. Това е... Давай, някой... аз показвам на F5. Погледни надолу. Показвам на F5. Ето това, което съм стъпил върху него, ако някой не знае, Мицел ферма. Бери се с силк тъч. Това ми е барбекюто. Не мога да се пали огън и портали не мога да си крейтвате. И само да ви кажем, не си правете къщи на сървива. Защото аз съм първия, който ги убира. Като тръгнете на спана напреде. Не си правете къщи. За малко стопам. Да. Тъй, сега сървърът е готин. Играем редовно почти в него. Е, виждате отстрани, гледате сега. Има 53 човека. Имам 11 убийства и 5 умирания. Пауърът ми е 2, не знам защо. Това е барбекю и само да ви кажем, не си правите, не си. Да бе, ти го разбраха вече, не са лава. Напишете плот ми ауто и там си направите. Да. Лесно е. За съпортните в хома си напишете там хоме, наклоня, да, да, отделно. И на нашия приятел майка му се обажда. Часташ ли, бе, Венчо? Веню Венчовски, лудия звяр. Та пак какво трябва да значи. Добре, някой път пустява празната вилка. Шупа за идиот. Бъба хом. Бъба хом. Мама да. Ай, фак го е, заклещи се, еба, този как го пребал. Венци, приеми. Те, той отиде май афака. Също така, ако спре обичане, ако спре изведнъж клипа, не се плашете. Тъй, да. Защото само 10 минути мога да снимам, защото не съм с оригиналната бандика. Няма и да съм. Ко да кажа още? Също така, серверът има PvP. И тя сега ще покажем варповите. Варп, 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 кой да отима на варп фишинг. Опа. Те варп фишинг, какво ли ще има там? Аз за първи път на него. Варп фишинг. Магът отива в пауна, бе. Ох, как лагва. Е, къде сега то... Е, добре, бе, толкова са идиоти, бе. Тъй, кара, няма да си, няма да си тука. Някой варп. А, варп портал шоп. Сега ще го видим. Сега ще покажа най-силната братвечка в сервера, която аз я имам. Тъй, да. Малко лагва, тъй. Дай в портала за ето такава каска. Дай в два портала за чест. За гащи 19, за обуща 18, за меч 18, такава, TG Sword, The Galax Sword, и за 3 Golden Apple, а ти можеш купиш Golden Apple, да, виждате,
Това не е тя, това не е тази брадвичка. Пошънки за стрени.